Давай. Давай, давай. Take me down. Agora você fica. Olha, contra tudo. Olha, contra tudo. Ficou. Cuidado pra cá. Comprar. Muito. Кузнецов. Знам, че камерата се клати, обаче. Малко се пише, да значи говори се мана. А се става точно много лошо. Става точно много лошо. Макар да ти бърз само. Давай. Ти снима путката. Ало, Зено! Дай ги чека, имаш дарба. Пушта го. Тук си не твоя си по-вече съдио. Ще бъде с въртина, качество, мати. Юлето план ще има 1, 5, 3. Ето, ще присетне. Как има се малко шина, да присетне. О, се много пиво. Волнати са пакети, да. Душата. А? Волнати. Душата убилата. Какво трябва да душажа? Защото слушаш, Ивайло. Ти лут ли си, бе? О, не. Това ми е най-любимата песен на света, бе. А сега так песен няма клип. Тук не си видял клипа на това, група Богомол. Богомол. Си видял клипа на... Никога не си замислил. Не съм. А? Как ще съхра ли си правя? Ти направо се личат, бе. Добре, да. Вълначика си удариш, янчики направо се свърши. Ще дойш ли, бе? Кой, бе? А? Какво, бе? Къде е, бе? Значи, няма човек, който да не... Значи да говориш за нещо за... Пак Кенебал това. Какво е това? Сам ходиш. Не съм аз. Аз описах Кенебал Корпс и излезе само Zero the Hero, нищо друго. Някой предвидимо е измислил това дете, аз съм го измислил сега. Чипе, някой ме е преварил с една крачка. Кана стената. Ево му прав. Аре, бе! Седика, арскова, кана стената. Аре, бе! Ю! Арскова, ще да повърна. Не, бе. Чакай малко. Да, малко вомит, бе. Юбето, аз съм се играл дама. Ти не мога да оцениш. Да, бе. Да, бе.
Моля, сега ще ми повръщаш тук. Яко стигни. Тук си. Юга, бе. Подстанава човек. Може ли такова нещо? Какво е това нещо сега? Не си си представя. Айде, опитай се тръпвай. Давай. Давай, се обличе. Беше му дрехата да се облича така както е. Една и после ще става. Това ли му е там? Юга. Става, ще се му отиде. Айде, беше нищо по време. Нищо не можа по време. Айде. Става да хвала. Няма. И смут. Не може ли да се... Тук има една дреха, негова ли е това? Да. Той има няколко дрехи. Той не е дошъл гол. Много бизо, бе. Президент и нещо. Той че прилича на порно актьор, ама... Те порно актьорите си носят дрехите. Това. Обличай там, какво си Ти филм ли преваш? За мен е точно. Много добре, се догади. Не, бе, всеки си има нещо дето кефи. Какво бе? Пико малко е това. Бати, човек, да. Има нещо дето го привлича и нещо дето е негов сексуален имидж Това става да ни... и фантазия. И тук имаш разпред. Разправи и разпред. То просто е югата от плен. Те направо направиха в боулинга. Какво си играш ти, не мога да скръща крака? Какво си каза, че лошо? Любовта не е това, което беше вече. Ма не, бе. Никой няма да спомни това, бе. Ма те тук не ти помагат. Какво да помага, това не е малко. То да не е в яснота му помагам. Няма вече да си пием, ще отиваме всичките, си изиграват двете игри и си... Те две игри са 4 бири. Това са 4 бири. Бързи и 2 бири са това. Може по една пим. По една моля и издрънкаме докато те момчета свършат. Любимите хора. Вече... Така. Но